Как една неосъществена мечта може да те мотивира за голям успех? В спорта е почти невъзможно да няма и разочарования, а разликата между обикновения спортист и атлета с голям характер е именно в това как реагират след неуспех. Най-сериозното име в фитнес индустрията у нас е това на Лазар Ангелов и именно той е човека, чиято история ще ви разкажем сега. Момче с мечта да стане баскетболист. Без пари в джоба, но с огромно желание да стане играч като звездите от NBA, които гледа в захлас пред телевизора. Така минават детските години за Лазар Ангелов. Бях такова малко дете, ходех с една топка винаги, една раница. Значи спомням си, имам някакви спомени, които сега с насмешка ги казвам, но всъщност не е било толкова забавно тогава. Мисля, много пъти съм припадал в рейса, защото примерно не съм ял. Тогава точно мисля, че по някаква телевизия Фирт Вели беше тогава, бяха започнали да дадат NBA и от сутрин до вечер живеех с тази мечта. Имаш ли разочарованието години по-късно, че не си станал баскетболист реално? Си приключил малко преди професионалните си години? Да, точно това беше може би най-тежката и най-трудната част от живота ми, когато аз усетих, че тази мечта се изплъзва. Човек, който е живял със спорта, просто когато спреш, не знаеш на къде да тръгнеш. Това, че не прави професионална кариера в баскетбола, кара Ангелов да започне нормална работа. Охрана, фитнес инструктор, всичко, което може да му помогне, за да се издържа. Да, това е скъп спорт и много хора намират това за оправдание, но според мен това не може да е едно оправдание, защото аз работил съм и за 300 лева и пак съм тренирал и съм поддържал форма. Натрениран, здрав във форма, късо постриган и брадясъл, не знаеш какъв е стереотипа за тия момчета в България, в София? Принципно да, просто това е моят стил, мен не ме интересува хората какво мислят. Мисля, че който ме познава, знае аз какъв съм. Освен това, мисля, че един мъж трябва да прилича на мъж, не е ли така? Лазар се пробва като културист, но остава разочарован от липсата на професионално отношение към него от страна на федерации и функционери. Все пак остава в залата и тренира още по-надъхано, за да стане това, което е. Най-разпознаваемото лице в българската фитнес индустрия, личен инструктор на каймака на българския бизнес и хайлайф. След по-бурните си години Ангелов е наясно, че за да постигне новата си мечта, трябва да остави на заден план шумните купони. Затова и признава, че от цяла година не е излизал. Наскоро отказва и участие в популярен реалити формат. Разпуска вкъщи, скромничи, че няма време за жени. Слуша много музика, основно черна. Рядко срещана мотивация обаче се вижда в очите му, когато заговори за целите, които преследва. Просто искам да съм на върха на фитнес индустрията. Това не говориме само в национален план, говоря на световно ниво. Щастлив съм с това, което правя, защото това е нещо, което искам да правя и виждам, че се развивам. Но не мисля, че някога ще съм спокоен, защото винаги има колко нагоре. Има много стъпала, които мога да изкача повече. Лазар е на 28 години и има над 180 000 почитатели на официалната си фейсбук страница, повечето от тях са чужденци. Много млади момчета го търсят за съвет и гледат на него като пример за подражание в спорта. Именно за това знае отговорността си и се опитва да даде пример и в личен план. Аз по принцип не си празнувам нито рожден ден, нито нищо. Този път реших да го отпразнувам по този начин. Правих едно дарение за един дом за деца, без лишение от родителски грижи, тъй като има доста последователи. Те гледат на мен като някакъв спортист общо взето. Исках да им покажа какво човек трябва да прави извън залата. Естествено, че с един такъв жест аз не мога да нахраня всички деца, но ако други последват моя пример, може би може да променим нещо. Това е основната причина.